Здравейте! Казвам се Кристина Петрова и днес се намирам в СПА център СПА Мусита, където ще ми направя детоксикираща кислородна терапия за лице. Това представлява кислородна терапия с троен комплекс против замърсявания. Тя предпазва кожата на лицето от вредните влияния на околната среда и свободните радикали. Ако гласувате за мен на spa-musita.com, ще ви разкажа подробно какво беше точно усещането от тази приятна терапия. Процедурата беше много приятна, чувствам се прекрасно.